се кача при тебе на хеликоптера. Добре. Къде си? Нека сме два мотора. Някой друг да скачи. Където да скачи при колегата? Костов, поеми командване. Инкасто се взрехли. Стрелят по първа Хаджиев. Първа Хаджиев. Стрелят по охранители. Към изстрелване. Къде ще си с хеликоптера? Неутрализиран колега. И мене ма запокоя. Спокойно. Ама свален от... Рейн 10-20. Нарекал съм. Само Брейк. 2 минутки. Брейк. Колегата свален от лицата, които са стреляли по инкасто, така ли? И мене ма свалят сега. Добре, давайте всички екипи тогава там. Скрих са. Запушете всички райони. На всички сгради ли са, Хаджиев? Да. Някак иска да бяга от Репел обаче. Тази сграда ми е позната. Капан, не влизайте въобще вътре, капан на всичките сгради има хора. Отзад има едно порше покрай стълбите. Ви искаме се да оставя хеликоптера. Не, няма да го оставиш. Трябва ми чейн. Хубава позиция си избрали. Чейн, Слушам. ела. Нъгъла съм срещу тебе. Къде да дойда, колега, с хеликоптера? Позиционирайте се така, че да поемате Spanish Avenue западно и източно. Позиционирайте се на Вайно да поемете западно и източно. Да виждате всички ъгли на заградата. Прекрийте се, лицата са свалили, колега. Не те виждам, Хаджиев. Аз съм... Погледни южно. Южно ми се спада сградата, аз съм зад. Аз съм на светофара на кръстовище. Чейн, качи се, Чейн, качи се. Можеш мене още някой да качиш на стената сграда, тъй като е малко по-високо от Секунда, не пребързвайте. Сама ли ще оставим тук? За сега... Способ не. Изчакай сега. Сайдваме, само да закарам колегата. На банката, ако мога кацаш малко зад нея в тясната уличка. До татуировките. Дайте ми нещо да се превържа. Чакай, взимай. Какво ти трябва? Бандажи искаш ли? Бандажи, превръзки, Ети нещо бандажи. За малко беше. Ти от мен бандажи. Къде е Костов? И аз му дал бандажи. Средата, където ми е патрулката. Вътре ли бе? Отивам при... Кристина, Ево. Качвам се на хайнграунд на сградата, който е до Пацифи Банк. Поемам вам. Паркиран неона само. Отиваме с Кристин горе. Тук ще имаме достатъчна видимост. Ще видим. Трябва да видим, нека се го измислим. Не, тук има нагоре. Най-вероятно са обрали Костов. Това се качваше по стълби. Открих огън по фарчикоптера. Стрелят към хеликоптера. Не го и не дай информация от този хеликоптер. Добре, слушайте са, имам информация. Така, на сградата, която съм, виждам лицата. Черно-бяло с риза са. Единия гледа в момента посока Вайнот. Така, имам видимост, лицата се паникьосаха, почнаха да се тичат по градата. Имам перфектна видимост към тях. С Кристин сме на сградата, където беше чейн на бъргършота. Ето, лице се прикри. Колеги, на задната улица южно, на втората сграда има спрян комет без номера. Колеги, давам информация на най-южната сграда, която се пада западно от Инкасо. Има едно лице. На най-северната сграда, която е пред Инкасо, Не мога да им се отхватам има нават. също едно лице. Други лица не можем да видим да са. Едното лице се крие зад някакъв купол. Мисля, че го отстелих това лице. Аз го виждам, ама май по кършумите не стига до там. Давайте информация. Колега, виждаш се. Колега, за теб.
Добре, всички полицаи, които нямат оръжие, да напуснат района. Така, едно лице слиза по стълбата от Spanish Avenue. Колеги? Слушаме, давай. Имат карабина. Имат карабина. Повтарям, взели са карабината. Давайте. Че не трябва да даде разпоредба. Какво правим? Да, вземете карабината. Въдете карабините и таковайте. И ако чуете автоматична стрелба, по всички пукате с карабините. Бате, как можеш? Лукас, вземи ма, че нямам вид, не мога да си Идвам. куршумите не лавят. Така, колегите с хеликоптера да се качат там 3 колеги и да стрелят от хеликоптера, ако могат. Според мен, ако Чейн разреши. Не. Значи само да кажа лицето с някаква маска на зомби. Той с карабина на гърба. Къде се намира точно? Намира се... Да виждаш сградата с... Автоматично оръжие, автоматично оръжие. Добре, въдете карабините. Леле, какво се случва, брат? Ти лут ли си на мен? На мен трябва прикритие, може ли някой да му Колко прикрива? човека имаме от това? Малко са май. Къде си, Хаджиев? Долу под хеликоптера, виждате ли? Секунда, Чейн запита нещо. Карабините, хората с карабините колко човека са? Аз. И аз. И аз имам карабин. 4. Ти си горе с хеликоптер. Дигнете хеликоптера, стрелят ви. Опа! Открийте стрелба по всички с карабините, вече стреляха с карабина. Разбрахте ли ме? Да. С карабина стрелят по хеликоптер в момента. Имат карабина, да, образи се полицаи. Майко! Какво се случва, брат? От 2 часа ли на мен? Шо от 2 часа, брат? Те как ме виждат, бе, брат? Долу има един открит. Давай, стой тук. Не, върля се вътре. Да, там. Кога обикаля става, Виктория? Ела с Викторията тука, отдясно на теб. Елате, Чейн, да скоча върху колата. Стоп! Ще не сият шумите. Значи, колеги, отново повтарям, лицето с карабината се намира... Слиза, отива източно. С купола, да. Източно идва. След малко сградата. Лицето с карабината е в най-северо-западната сграда. Стрелят по мен с карабината, е северната сграда, мисля. Нека стрелят да си скъби патроните. Хеликоптера дигни и се движи ляво-дясно. Нямаме тук от лицето. Инкасо, да. Николов открит. Не стигат до там куршумите. Той заради това седят открити. Над мен, внимайте. На извънземната сграда. Да. Точно Запука над го. главата си беше. Няма го вече. Избяга. Върна се назад посока Spanish Avenue. Тича източно към Вайнот. Седина на място, говори по радиостанция. Значи едно лице се качва на сградата с купола. Лицето с карабината... Лицето с карабината стреля по западната част. То от източната част на сградата. Толкова какво направят. Отдръпна се назад. Абе, брат! Чепи си патрони вътре. 50 патрони, че... Жив съм на някакъв ръб.
Истинска Прикриват навикаля се около нас. зад някакви Шурупов климатици. е това. Лукас, Слушам те. на ръба на сградата съм копале. Едно лице слиза от Spanish Avenue, най-западната сграда, отива към купола. Гледайте там автомобилите да не се тръгнат. Има едно Ауди паркирано от източната част. Не, аз някъде ми тук. Няма видимост към човек из карабината. И аз нямам никаква видимост към лицата. Хеликоптера? Хеликоптер в момента, едното от лицата, което не е с карабината, е в сградата точно до инкасото. Не в, а над. Чувам някъде май си долу. Другото Горе лице се, е горе в се. сградата, която се пада срещу инкасото от дясно. Лицето с карабината и още едно лице са на сградата с купола. Малко е смъкнато, има нещо като балконче там. Има добър кавър, не можем да ги свалим, освен ако не се качим над тях. Единият слиза точно при инкасото е вече. Бяга на Кристиан, стой север, там. завива наляво. Колеги, ако кацаме хеликоптера, в момента имаме перфектен хайграунд, не мога да нацелят тук. Така Ако се можеш да го хеликоптер. кацнеш някъде, където не могат да оцелят. Хай дроп. Мога, правя го. Чакай, качете лица с хора, които имат карабини при вас. Не го пред само двама човека. Има едно лице между сградата с купола и другата. Да, хеликоптера кацна. Тръгва да се качват нагоре по сградата. Едно лице има на сградата с купола открито. Един се качва на... Едно слиза към инкасто. Те пасват направо. Пуснах, че е паднал. Лицето слезе на долната сграда. От синята сграда слезе на долната сграда. Зад нас на лице. Те пасват са много гадни, брат. Така едно лице на до инкасто, друго лице зад нас. Зад нас в момента до стълбата. Абе, едно лице... Виждаш ли го там отпред? Не, Единия, да, обира инкасто в момента. За път се западно, ето го. Или е в дясно те до стълбата. Сиво облечено. В момента се показва открито. Един е от долната част. Имаме колега зад него, ако не се лъжа, ако мога там да го запука. Нямам видимост. Холк, ти ли си там? Стреляне, той не изстреля, ама Ще не му пикна и той ще тръгне да не стреля, оттам го запуцай в група. Само да кажа, Той от колеги, газ излиза. Пики! Давайте. Кавър! В дясно има един и в ляво. Жив е долу. Да пусти сигнал, да. Видим къде е. До инкастор. Чуйте ме внимателно, един стои до стълбата. Има един на покрива хеликоптера, внимавайте. Хаджиев, къде е долу? До нас е до инкастор. Хаджиев, пусти сигнал да видим къде са, бе. Идвам към вас, да му взема карабината, какво правим, да знам. Да. Тук е. Така, аз съм в колата да дам информация, другия назад, един е върху сградата, другия е под сградата вдясно. Тича към инкасото единия, другия на сградата в дясно. Двама на инкасто, двама са. Карабината! Един е падна. Карабината е долу. Другия тича на долу. Едно лице Колеги, успокойте се малко. Давайте лицата с хеликоптера, кацате едното точно до инкасто. Го виждам, мъкне колегата или сиво лице мъкне. Не, човек с карабината. Тича към инкасто още едно лице. Под инкасто, на инкасто е. Вляво са от инкасто. Джон, вземи на Хаджиев. Един долу. 10-4, взема. От южната страна един скочи. Носи този с карабината. Това трябва да го приключим задължително, който носи този. От южната страна, отидете ако искате. Едното е точно под инкасто тича. Аз съм инкасто. Аха. Едно лице трябва да има отляво на вас. Ляво? Къде точно? Не съм сигурен, там имам някакви стълби, май по тях тичаше.
Колеги, тръгнах си южно с черна кола до врата спортна. Ауди беше май. Не мога да ви кажа, обаче се тръгнах. Още ли са южно? Имаш ли видимост? Нямам, не. Трябва да карам с хеликоптера из града. Мисля, че имаше паркирано Ауди, в момента го няма там. Сиво Ауди. Кристиан, слизаме. Имаме двама ранени колеги, нека да остане с тях. Останахме с копите си. Карта. Тук косоват. Нямам нищо, ко ме обереш, бе? Номер на улицата. Ами, значи не се ме седи откъде. Не. Какво Ауди, бе, колеги? Това беше комен. Някакви лица, които са... които имат нужда от 10-50, освен колеги. Негативно не е съден пред нас. И двама колеги. Не е Ауди, ами е комен, принципно. Колко има свален при вас, повтори? Едно лице и двама колеги. Колеги, един мотор кара. 99. Мотор обикара в района. Къде е точно с мотор? Тръгнаха се. Виждам го. Дръжте ляво. Къде съм? Кой никой не е врат? Едното лице е сиво облечено. Имаше такъв на покрива. Искаме още екипи. Говорите, кой главно? Сиво облечено лице с черен къс ръкав. Едното от лицата на покрива беше сиво облечено с сива маска. 10-20. Елджин. Турки поеми. Комуникация. Отиваме десен завой на старите, пак десен, отиваме към Ammunition, Адам Сепъл, западно. Десен, Елджин, ляв, отиваме към PDM, западна посока, бърз, десен, пред PDM сме. На Олимпик. Има видимост, колеги, хеликоптер. Кажете дали ние да даваме информация. Не мога да видя дали лицето има оръжие. Ще се приближи леко. Хеликоптер да види с камерата, ако може или. Момент. Ще влизаме малко по каналите. Не, отиваме към Веспучи. Хеликоптер, ако мога да дава инфо. В момента не ги виждам. Червени сме, качваме се нагоре, ще прави скилка сигурно. Добре, С мотор ли? О, С мотор, да. Да, лицата са въоръжени. Абе, не сме били там, бе. Мисля за някой друг. Лицата са въоръжени. От коя част на червен ще бе. излезете? Ами, качваме се сега нагоре. Надявам се остана някой при ранения и при ранени. Тук сме тръгна, колеги. Има оръжие в лицето. Да, видях и аз. Добре, правим скока. Излизаме на Peaceful Street, оттам поемаме на северни. Покака ми гумата, червено. 10-4, десен завой при нас. Сан Андреас Авеню, движим се под Пасажери има ли да открият стрелба по тях?
Не съм изпукали гумата. Лъжа. Оттам продължаваме направо. След това завиваме наляво. И аз това зачудих, не сме чули изстрели. Сме Лъжа. в паркинга. Просто нещо издрънча. Нямам. Това червено. Нямаме видимост в момента хеликоптера. Не, вече имаме. Спугали се гумата на Чейн. Power Street. Lower Power Street. Ляв завой след това в малките улички, точно до оръжейно. Точно направо при паркинга на Фликбанк. След това ляв и бърз десен. Посоката е източно. Минаваме моста до старото ръко. Сочат оръжие на Косто. Костов оръжие ли е? Стрелят ме! А не Косто, колко съм паднал? Това е Николов. Стрелят Николов. Стрелят ме! Николов, отдръпли се малко. Дистанция спада на ляво, дясно право. Трябват ми хора спасили. Николов сам се за малко. Добре, 4 спадам дистанция. Хеликоптера. Ние имаме видимо спокойно, може да стоиш малко по-назад. Елранчо булевард, движим се южно в момента към старите механици и преди тях завиваме наляво. Supply Street. Само западно, след това бърз ляв. Отново ляв, ютърн качваме се на магистралата. Да. Бързо да мине патрулен автомобил. Открити стрела. Качва се магистралата. Имаме най-дясна лента, след това, да, пак най-дясно. Поеме южно по магистралата. Елсиан Филдсвей. Бат, това много яко стрелят. Стрелят. Стрелят, един е долу. Стойте тук, стойте. Следващи, аз оставам при сваление. Продължаваме по Елсиан. Не, Тауървей, вече сме... Пребиха се, да. Офроуд са, тук в сградите до магистралата. Влязоха вътре в самата сграда, нямаме видимост с хеликоптера. Внимайте, силно стрела. Имаме. Пътя сме Оранж булевард. Ляв завой. Там където почва изпите за пътя мъгла. Завиваме ляво. Точно по релсите се движим. След това покрай сградите. Качихме се на пътя, вече поеме само на запад. Мотора ми пуши. По Оранж булевард. След това отново ляво, Оранж булевард. Отново ляво, в кръг горе да се движим. Оркът бил авеню. Предлагам да свалите на него. Но само предлагам. Имаме хубава видимост, иначе ще го свалим. Качва се на магистралата. Да, на магистралата обаче обратна посока. Към Мирър парк се движи посока. Около връзното. Какво? Елсиан Филдсвей. По магистралата продължаваме само на север. Като се стрелям от мотори и тако. Страхотно се кашурат лево. Поехме десен на магистралата, качихме се отгоре. Да, точно тук, направо колеги. Говорим. Колеги, изпреварваме. Това част се гледах, защото и... видим, понеже ние с мотора, с хеликоптера вече нямаме. А не бе по детелината? Надолу. Добре, да, виждаме го. После ляво. Сви. Тук сви наляво, да. Добре, на детелината сме. Качваме се на магистралата точно. Виждам го, престичам. На срещното най-ляво, отново слиза, мисля. Най-ляво, после пак най-ляво. Слиза на магистралата посока север.
Да операм криле. Да, спеса от моя страна. Продължавам в магистралата. Майката. Най-ляво. Скат към каналите. Преби се. Преби се, колеги. Изпадна в несвяз, колеги. Кацаме. Ето се заради това ми пречат. Вие имаме едно 10.90, но... Имаме нужда от 10.52. Медичката е при нас. Ако искате да го качате хеликоптер и го закарайте при колегите. 10.4, къде са колегите? Да ти пусна един паник бутон, ако искаш. На същото място сме си. Добре, къде да докарам другия рана? Ще пусна паник бутон. Добре. Тук сме. Чайте, имам, че ще умра на могат. Аз ще правих си мотора. Колеги, само да ви кажа, тук сме с 2 HP от... Лукас, взехте ли го с хеликоптера? Да, тук е. Докарахме го на Джон. Па. Чейн? Да. Можем ли ги процедираме вече? Да, ето аз карам трет. Окей. Добре. Оправих си го. Пак изпуших. Прасвам си го депото. Поснимам. Схвих 5 ремонтни комплекта днеска за тези шивани мотори. Сме си пои вода. Някой друг полицай пострада? Те почнаха да настрелят Айде към Репело да се лекуваме. Дай да си ходим, дай, че ма срам. Браво, Костов. Няма да коментирам. Поем и ситуацията, Костов неутрализиран. Ти все пак си по-добре, брат, аз седях с хеликоптер и гледах. Да, аз бях на екшен и гледах, споко. Аз посвалих един. Аз бях най-зле, там бях стъкнат. Качвам се причини, че нямам патрулка. Само да ударя един Шало! Да. Свиза, аз бях тук. Не е верно. Глупости, аз идох с чин. Вози се при друг на аванта. Костов, един месец без карабина са. Да, да. Хубаво. Добре, къде ще им воли? Целен гръб. Къде бе? Как се навреш копада бе, извор от мъртва. Аз къде да знам? Аз си викам, той ще бере там и касто долу, мотори яй. Това ми крашнават. Пуста собак, пуста собак, пуста собак, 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 собак. То Spotify как се риват? Някой вземе кай грам, че ни бът майката тук ще ако да върна. Ще влезам с перките, ще им правя 5 маневра. Само взема силка. Добре.
Черният комет, който беше зад сградата, се е запътил в момента. Давай бе, Костов! Аз не мога. Какво? Дай ми да карам. Слезни. Не, аз се прибирам РПО. Няма да идвам. Накъде си запътил? Добре, О, По ваша посока. Не помня. Къде отиш бе, Костов? Не мога да тъком тук, бе. Боли ма. Ама ела да карам поне Да бе. виждаме комета. Да, активно 70. То Костов е много прост, снимам с него. Можем да ги карам към болница, не? Вече е 10 ресурс. Комет беше. Да, имам активно 1080, западна по Спаниш авеню. Ще ни трябва high speed. Давай него. добре, не трябва да го снимам. Що? Западно на Хал и Кавин сме, десен завой правиме нагоре към заложените къщи. Маля, карам ти хайспид. Ляв завой посока Ред Циркъл, Спаниш Ще толкова Авеню, западно. Пускам му кам. Трони high speed на нас. Продължаваме на запад, почти не го виждаме. 10-50 отново го виждаме. Не бомбам, то Костов е много прост. Продължава на юг, десен завой, правиме на запад отново. Посока Кранбери отиваме. Сети се! Грешната лента. Взимай. Почти не го виждаме, продължава на запад. О, хаджи бориме за 140 вилера. Добре дошли за хвостчето и бориме на хаджи. Видим се. 10-9. Нямаме видимост на комета. Къде е забразнато сега? Последно след Кранбери на запад. Добре, освен на всички стаи 40 чекат на хаджи в стрима. Бориме на хаджата за хост. Днеска брутални хостове, бат. Бориме за фолчето. Thank you за фолчетата. Видях някакъв автомобил да се запътва, но не знам къде да запъти. Да. Чакайте, че тук ми стана неудобно чак. Що правим през спида? Чакам колегите да ги изкортраме. Лев, чакам разрешение да ги изкортраме. Тръгваме. О, сте рейсва, бе. Това тук колко хора на тази риба преди имаше. Девет дена. С хеликоптера гледаме. Леле, майко. Как 9 дена бе мен? Анатолий. Май Анатолий беше ти, да. Мета, нали? Мета.
пуши. Абе, какви сте, гледам без видео. Какви сте нови мод? От това бе? Джон, изпушихме, давайте към това. Давайте към болница. Някой събра ли гилзи от там? Ние сме там, ще мога да съберем. Гилзи, кръв, под намерите, вижте по покрието моят. Фриса. Некви баджа да дадем, не е моти. Има и без звук. И какво като си без звук? Ей, потняр. Ти си потняр, бе. Моторист такъв. Това ще фанем с мотора аз. Да се развърнем къщ малко. Ако аз имах една карабина... Свои фри баджове от Twitch, хората. Гледай Twitch какви са свестни, какви са дарители. Това са май за хората с увреждания. Може. Шанс. О. Спрях. Ама защо с гръб сега? Да. Ще говоря. Слушам. Ама стига се въртя, бе. И аз си я върнам. Аре, че не, ще чак. Това е някакво. Подкрепяме. Това е бегат от болница, бе. Хим си давам бронзетки. Костов? Да. Колко патрона ти взеха? Стой. Не знам, имах, че карабината беше пълна нагоре, не ми липсват никак. Няма си. Окей. После ти давам. Утре. Карабината не е в нея, но патроните не са ми взели умисля. Дама се флексват, че имат карабина. Я чакай се, защото На следващото им казва съм MVP, обещаваме. Пивик. Бах ти собак. Опа и то. Аре, случва се майната му. Някой пусна ли той от килиите? То там цял да... Аз написах, виж какво написах. Ще ни трябва още една патрука на болница, да изкрутираме лицата. Ама той беше заключен в килията. Да, и поиска да отиде до туалетна. И като отиде до туалетна, логично тръгна да бяга. Обаче горе вратата беше оставена отключена. И не тази врата, през която аз влезнах, а другата. И също и тази от изхода беше оставена отключена и той си избяга. За какво е слаб човек да гледа стрим? Колеги, пускам лицето под изирват. Имам нужда с някакъв на болница. Как ска лицето? Чейс, Уолтър, нещо такова. По документи е при нас де-факто, ще разберем това е утре, знаеш кое. И оставяме хеликоптера. И отново ще му изтърсването, ще да му отговоря на въпрос. Така, било те тъпо на даденото място, защото си играл в другото. 4 човека ли бяха на сградите? Да. Трябва... Ако играеш в Новак... Нямаме сега кои са те двама хубавци.
си те дебата какво с карата да стига. Как така? Обида на служебно лице. Никол, Но това е ла- твоята специалност. Специалност. Дай много те да вземат от нас. Моля си хуен там. Какво викаш? Викам, той обижда служебно лице в твоята специалност. О, кой е това? С черното. Кой е За на черното? Холко педерас. Колко ще спеда разва? Ако може Защото да си ме мечтая обиждате. за тебе вечер. Давай, това бъде. Както ти за мене. Моля, какви кринжери. Господине. Господине, вървете. Дай коля. Заключиха ни. Мерси. Кой желая гилзите? Аз ще опомня. Добре. Красавец. От сградата. Искам си вземам бронежилетки. Той е моториста, май. Взимай, Косто, взимай пак да ти ги вземат. Ти не ми обясняй точно. Ти не ми обяснявай. Вземи си пистолет по-добре. Майя Илиев не те улучил като с хората. Джамара, като оставяш трепериш. Нема карай да те храна, молим ти се. Аз мога да да те храна, че като почнеш не стига, че ти трепер ръката, докато оставяш и викаш по радиото, като путка къде ти бъркаш, че ти пръста при първия път помъкни. Ама аз поне... Аз не съм от цялата екипа. Аз заради това съм си изпоследат. Ти си от криминална полиция и затова не ставаш, разкарай се от тук. Вие по цялата много видяхме как ставате, взеха ви карабина. Как се кираше не в мене? Също да крадат всички цялата екипа, защото съм сам. Николов, аз не съм бил там, пак. Моля до туалетната. Какво? До туалетната е там. Що? Пика ми си. След малко. Вържи ме ако искаш. Ама пика ми си, бе. Не бе, ти си юник. Не знам за кой стука. Все пак аз Ама аз не бях там, аз бях с мотора, бе. Къде е там? Дето ме гонихте с мотора и ти къще ще стрелям. Вие стреляхте, нормално ще стреляме. Аз стрелях, защото Чейн ме бейтна. Какво те бейтна? Защото Чейн кръщеше и ти кръщеше, ще ги стреляме, код червен ще ги стреляме. Много я ще ви блокираме. Стрелят. Това е курва. Имате ли нужда от храна или вода, господин? Не. Ти къде си каза? Не съм казал.